И така, след като приключихме с корекцията по светлините на камарото и те вече са готови, следващата стъпка в това да го приготвим за минаване пред КАТ, съответно и за регистрация, е да оправим генерацията. Защото в момента никакъв шанс няма да мине пред КАТ, тъй като автомобила е на абсолютно прави тръби от катализаторите до края. По принцип автомобил разполага фабрично с средно гърне и две крайни гърнета, които в момента липсват и са махнати. Именно заради това сме поръчали две гърнета спортни, тъй наречени спортни, т.е. проходни гърнета с най-големия размер, който биха се хванали отзад в пространството на фабричните крайни гърнета и сме запазили част за техния монтаж. Сега отиваме да ги вземем първоначално от Еконт, нека да видим какво е пристигнало. Нашата идея е така, ти да кажеш какво да остане, нали? Това тук го няма, на крайниците искаме да ги запазим. Този десния много леко сякаш ще свит, не знам. Ако ги погледнеш двата, този седи по-близо на двоя. Това няма какво да го направя. Няма ли как да се нагрее да се напълнят на страна? Аз даже не го бях видял и те да остане. Отгоре Да, това е така, остана не от своя година. Добре го мериш, крива работа. Малко има завой, малко. Крива работа ще е. Това са най-малките, които... От подемника като са клатите. Ама са събрали? Добре? Това не е точно на страната на едното, а там на другото насам и оттатък е също. Както да въртя и какво? Как е направил баки, дайте така си.
дай аварий. Я дай аварийките да ги видим. Идеални са мигачи. Даже виж, ако го гледаш от високо, Да. може би да го претупва добре. Да, отзад точно право от отзад е окей, ако се отдърчаш. Дай да чуя аз. И, както чухме звука, получило се според мен много добре, имайки предвид малките размери на гарнетата, малкия сравнително обем на гарнетата за този двигател, като определено се усеща как при idle или при работа на място има леко отихване на двигателя със сигурност, пак е силен, но не е толкова силен колкото преди, не се набива на очи толкова колкото преди. Също така, чистата липса на гарнета преди и наличието им сега, евентуално при една полицейска проверка, би имало огромна разлика върху крайното решение на господата милиционери. Също при ускорение със сигурност е много по-тиха колата. Предполагам при по-високите обороти, въпреки че тогава би трябвало от по-ходния характер на гарнетата да няма време толкова много звук да бъде поет от тях, но въпреки това мисля, че дори при движение стана колата много по-тиха при ускорение. Не мога да кажа на око, трябва да прегледам повече кадри, за да успея да сравня дали при подаване газ на място, т.е. при влизане в високите обороти на място, дали е отихнал. Със сигурност е отихнала, за съжаление така и не измерихме с съответната апаратура преди и след, но предполагам, че сме успели да леко да укротим звяра, поне за предкат. Въпреки че все пак е доста силен. Напълно възможно е между другото да е в граници и в норми. И така. Дано звукът ви е харесал. Според мен се получи много добре, имайки се предвид, че и съвсем леко се промени сякаш нотката на самия звук. Съвсем леко стана по-гърлен и по-малко гърмящ. Може би това е ефекта от всяко едно гърне. Било то проходно или не. Може би с времето също, когато ватата вътре се издърмуши, може и да стане малко по-гърлен, което лично на мен ми харесва. И ще видим. Предстоят шофиране на колата, при които ще оценим как се е получил звука, също регистрацията. Надявам се всичко мине по план. И така, ще видим какво ще стане.